Как да намериш първата си работа като софтуерен тестер QA? Краткият отговор е, като си направиш добро CV и кандидатстваш на поне 10 места за работа. Независимо дали имаш опит или не, важно е да си направиш CV-то и то да изглежда добре, да е подредено и да съдържа правилната информация. Това е много важно. В нашия 3-месечен курс QA Fundamentals предоставяме CV шаблон като един от 5 подаръка към курса. Този шаблон е тестван многократно в последните 10 години и доказано дава отлични резултати. Направо си е хак. Обикновено хората кандидатстват на едно място, чакат отговор 1-2 седмици, притесняват се, понякога дори са притиснати заради нуждата от пари и накрая не ги викат на интервю или им предлагат малка заплата. Не правете тази грешка. Ще кандидатвате на поне 10 места, за да ви извикат на поне 5 интервюта, да ви предложат на 3 места, за да можете вие да избирате. Не ползвайте въдицата. Ловете с мрежата. Ако искаш да разбереш повече, запиши се за безплатния ми вебинар на qa-star.com.